взимам! Това стана ли? Мисля, че да. Ние наистина майче оставихме ключовете вътре. Сериозно ли, човек? Брат! Братле, тия фокуси са мега яки. Това ще ни се получи. Ще имаме най-малко 1 милион гледания в YouTube, ще стане. За първи път ти имам доверие. Нали? Да. Стане супер яко. Да. Баба ми вече го хареса! Как изобщо е възможно? 200 гледания за 3 дни. Невъзможно, при положение, че майка ми го е гледала поне 200 пъти. Също каза и баба ми. Дали да ни го изтрим? Чак ме срам да го оставим така. Ония ден Емил Конрад посна клипче. Как сега е през устата си. 350 хиляди гледания. Сериозно? За 1 час. Ще ми пратиш ли линк? Ние толкова много се стараем. Никой не знае за нас. Никой не ни гледа клипчетата. Толкова усилия и за какво? Само ако можеше да измислим нещо гениално, необичайно, за което никой друг не се е сещал. Братле, сетих се! Преди 2 месеца на някакви хора, също като нас, на мен и тебе, им даха някакви пари за реклама. И те какво направиха? Вместо да направят нещо смислено с тях, ги даха някакви бездомни хора. Да се чуеш, нали? Ама, станаха известни, братле. Имаха супер много последователи и всички говориха за тях. Брат, ние нямаме пари за кино. Откъде ще намерим пари да раздаваме на бездомни хора? Имам идея. Добър ден! Много ви благодаря, че сте избрали нас за вашите финансови нужди. При заем от 500 лева погасителната програма ще... Вие слушате ли ме? Брадата, дали ми е крива? Всъщност да. Може би отдясно ми е малко в повече. Аз така мисля. Да. При заем от 500 лева погасителната вноска ще е около 50 лева на месец без ДДС. Това звучи страхотно. А за какъв период от време? Момент да проверя. $35 месеца. Супер! Абсурд! Абсурдно добра оферта. Брат, това е пълна измама. Излагаш ме навсякъде, братле. Извинете, господин Филип. Всъщност е Пилип. С П. Пилип. Добре, господин Пилип. Брат, размалко. Братле, за какво се гледаш да прецакаш нещата? Виж какво, ако ние вземем 500 лева, ще трябва да им върнем с 1700. Мисли за това като начален капитал. Всеки един бизнес се нуждае от това. Плюс това, ще станем известни. Виж какво, във всяка една нормална държава такъв вид лихварство е престъпление. Виж го, Пиличо. Приличи ли ти на престъпник? Супер, съгласни сме. Само да попитам, парите кеш ще ни дадете, нали? Окей. Само да пусна още един мейл. Господине, вижда се екрана. Има огледало зад вас. Може да подпишете тук и тук. Ето. Най-после! Всичко върви по план. Не знам дали да плача или да се смея. Точно! Ще разплачем цяла България. Почни някакво нещо. Аха, ти вече записваш. Да. И сега, всички, които гледате това видео, аз и Мишо ще дадем
500 лева на тази жена, която седи там и нищо не подозира. И се надяваме да покаже колко ще бъде радостна от самия факт, че ще ти дадем, както ви казах, толкова много пари. Това откриване става ли или... Не знам. Ще ти го направиш? Добре, да се опитам. Ети парите. И, драги зрители, сега Миша ще даде 500 лева на тази безпомощна жена. Миша, колко пари са това? Ела ги покажи на камерата. 500 лева. Супер. Супер си. На тази безпомощна жена, която ще бъде много доволна от това, че й даваме 500 лева. Що не се радва, братле? Кажи колко са. Аз не знам какво да правя в момента. Не знам какво да правя. Сигурно си мислиш, че си дал 10 лева. Не знае колко пари са. Опитай се ли кажеш. Извинете, госпожо. Препоръчвам ви да проверите колко ви е в чашката. Госпожо, препоръчвам ви да погледнете в чашката. Защо продължава да ръмжи? Има едни хартийки. Те се наричат пари. Всяка една хартийка има различна стойност. Където големите световни органи на реда са съгласни, че това ще е посредник за икономическа дейност. Не дадохме 500 лева! Почакай малко. Брат, айде си ходи. Споко, братле, ще стане. Нали знаеш, че нещата не стават от първия дубъл. Просто се опитай да си вземеш парите обратно и ще намерим някоя друга. Какво да правим? Госпожо, ние с мой приятел тук сме решили да ви наемем на работа като актриса за нашия YouTube канал. Тя не знае какво е YouTube. Имало е хонорар, обаче изпълнението не е точно това, което искаме. Хайде, брат, взимай парите да си ходим, сигурно е глуха. Кредит! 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 Благодаря ти, сине! Благодаря ти, Господ здрави да ти дава! Никой не ми е помагал до сега! Благодаря ти! Благодаря ти, сине! Имаме го. Благодаря ти! Благодаря ти, Господ здрави! Братле, ставай! Аре да монтираме, ти си излежал. Супер си. На тази безпомощна жена, която ще бъде доволна от това, че й даваме 500 лева. Благодаря ти, сине! Благодаря ти, Господ здрави да ти дава! Никой не ми е помагал до сега! Благодаря ти! Какво ти казах, братле? Ево, много добре го изигра. И сега ще станем известни. Благодаря ти, сине! Да, братле, супер се получи. Още една от твоите гениални идеи. Дай пак.